уважаемо ръководство. От името на регионална колегия София град към Камара на архитектите България, първо искам да благодаря за дългогодишната практика и възможността да отличим дипломни работи от името на нашата колегия, които сме сметнали, че имат нещо по-специфично с това да амбицираме студентите да продължат да се развиват. Искам да поздравя всички вас с този светъл ден, който е един хубав празник за вас. Вие завършвате официално образованието си със степен магистър. Искам да ви кажа, че това е една хубава крачка напред, но също така и една хубава крачка към нови задължения и нови отговорности. Вие до момента бяхте част от университета по архитектура, строителство и геодезия. Сега вече излизате напълно свободно на пазара. До сега се конкурирахте с вашите колеги, съкурсници от групите. Сега вече се конкурирате с всички останали професионалисти на пазара. До сега вашият гръб беше университета. Сега тепърва вашият гръб ще бъде Камарата на архитектите в България и Съюза на архитектите в България. Може би всички трябва да отдадем достатъчно уважение и почет към преподавателите, които успяха през тези 5 години и половина, успяха да предадат много на вас, на много неща да ви научат, но искам да ви кажа, че обучението тепърва продължава. Тук това не спира до тук. Всъщност практиката иска много повече и много работа тепърва напред. Затова аз също няма да ви агитирам като архитект Бакалов, но е хубаво да се поинтересувате. Камарата на архитектите, Съюза на архитектите сме пред вас. Ние ще помогнем за вашата професионална ориентация, как да се ориентирате в пазара, по какъв начин може да практикувате, как да продължите своето обучение и с практики, и с последващо самостоятелно обучение, защото архитектурата не застива в този момент, в който е в момента. Архитектурата продължава да се развива и продължава и самото обучение, както казах. Затова и наградата, която ние даваме, най-общо се казва архитектура Анини, т.е. това е живата архитектура, архитектурата, която продължава напред, която кипи вътре в нас. И сега ще дам две думи архитекта Леко Христов, който е председател на журито към нашата колегия, за самата награда и начина на отличаване на проектите. Добър ден на всички и честито на дипломиращите се. Тази година се навършват 5 години от как нашата архитектурна колегия награждава софийски университети, в които има специалност архитектура, а напоследък, разбира се, и урбанизъм. Тази година за пръв път сме сключили награда и на урбанистите, за което благодариме на усилията на техните преподаватели, че се опитват да направят така една нова за нашата държава професия. Ние сме отличили 3 студенти с награди и 10 студенти с поощрителни грамоти. Бройката е доста голяма, а и някои ще се повторят от прежде или след това награждаваните. Нека онези инвеститори, които не са тук, се заинтересуват именно от тези колеги, а пък и тези, които са тук евентуално. Първо място, на първите места специално с архитектура сме наградили не само проекти, които са създали един много специфичен и обаятелен художествен образ, но са използвали и двата изключително нови технологии и те в момента не са реализуеми в нашата страна. Просто защото такива технологии няма. Няма кой да ги изпълни. Затова бихме посъветвали нашите колеги да не губят желанието си да създават нови работи, защото на Запад именно за това нещата са така развити, защото архитекти дават идеи и се намира някой да ги изпълни. Не е съвсем така безнадежна тази работа, а това е пътя за развитие. И така, първо място на Павлина Върдолаки. За изключително актуалната тема на ревитализация на централната зона на Перловската река, централната част на Перловската река, която в момента е канал.
Второ място на Десислава Михайлова. Също е използвала изключително модерни технологии за строителство с дървен материал и е направила изключително елегантен образ на тривиалната тема за зала. Наградата за специалност урбанизъм даваме на Галина Атанасова, която май също беше наградена. Спряхме се на нея, въпреки че и другите работи имат сериозни достоинства, просто защото е отишла към ниво реализация на идеята, а не само анализ. Сега ще изчета грамотите поощрения, които са 10 на брой, просто защото нямаше как да ги филтрираме. За съжаление има доста равностойни проекти. Цвета Русева за леден стадион в град София. Станимир Тонев за музей на славянската писменост в Искър. Диляна Караиванова за Център за съвременно танцово изкуство в София. Иво Манов за хотел Мираж в Созопол. Гергана Михайлова за хотел Морска пяна в село Лозенец. Николай Николов за музей на съвременното изкуство в Пловдив. Мария Банкова за медиатека в Бургас. Константин Доганов за уникалната сграда град в Абу Даби и Дубай. Тихомир Райчев за енергоефективна зална сграда в град София. И Магдалена Кирчева, тя е урбанист, за стратегия за развитие на квартал Захарна фабрика. Успешен ден и ви пожелавам не лек, а отговорен път като професионалисти.